Отивам в гаража и тук в първия камион там са два пича. Викам, абе, взимат ли тук новобранци? И... Да, взимат. Ма викам, аз изобщо не мога да карам. И не, питах ги за парите, нали? И такой тук, къде седеше на дъсната седалка. Вика, еми, този ученици първо ще трябва един месец с някой друг. Там нещо, минимални пари. А пича, къде седеше на шофьорското место. Вика, бе, познахте. Вика, това е твоята фирма. Идвай тук. Ама той се оказа, че не, шофьора нещо проверят камионите, нали, разход им, мерят им резервуарите, сколко нафта ги докарват и такова. Вика, не сме шофьори. Ама има някакви странни такива правила тук в тази фирма. Е, виж как се мери нафтата са, с метъра. Се мери колко нафта имаш. Отчита ти разход, параразход. Плаща ли икономията, тя плаща ли? Защото имат някакви норми. Ама... Това ми се струва малко. Ей, той пич с магнума. И той... А, той полски номер даже. Аз от Полш ги докарах тия плочките ръкотни. Тук тази фирма явно си търгува само с такива неща. Така с Дискордият. Ама мога да отида побачкам такова. Но. Само да видя... Защото само плащам паркинг на моя камион. Ама ми е интересно да побачкам в Дискордия. Скиям, защото много се коментира по форумите. Мего то, примерно, са си е служил тасове отзад на задния мост. Защото ми обясниха, ако си направи курсове, ставаш титуляр на камиона. Там, а викам, не, как ми го казаха, твоя камион, моя камион, ма викам, то на никой не е тук. Никой няма камион тук. Даже те и на Дискордия не са тези камиони. Те са под наем. Те не са даже... Те бачкат на много интересна схема. Гумите даже не са техни. И гумите са им под наем на Дискордия. Ама иначе е това Volvo с тия тесните фарове. То новичко още. Готини машини. Какво снимаш?